че направи толкова много в последните години, защото мисля, че ако не беше вашата пациентска организация, много неща ние щяхме да ги приемаме такива каквито са, а пък сега мисля, че ще има някаква динамика, надявам се на хубава динамика. Така че аз, понеже вече е много късно след обеда, тук беше и доста топличко, а пък хората, които са с миастения грави, знаят, че когато е топло, те не се чувстват добре. Ще гледам бързичко, не съм доктор Тасков и това, което ще ви представя, не е толкова интересно. На следващия път пък ще има нещо запазено интересно за вас. А сега психиатрични... Не показвате нищо. Ще ви кажа няколко думи само за връзката на миастения грави с някои психиатрични оплаквания или заболявания, защото лично аз смятам, че... Как ще ви сменя? Може би аз успея така. Да, с това. С лявото. Не ще. От тук, хайде тогава. Много сложно. Добре, давайте следващия. Ще ви кажа няколко думи за миастения гравис и психиатрични заболявания, защото всеки, който страда от тази тежка хронична болест, знае до каква степен тя се отразява на неговата психика. И, за съжаление, има и обратна връзка. Тоест, когато страда психиката ти, когато ти нямаш мотивация, когато имаш една мрачна перспектива, да кажем, до някъде пред себе си, това пречи на възстановяването на имунната система, така както ние бихме искали. За съжаление, някои от лекарствата, които използваме, основно кортикостероидите, имат такива ефекти. И ние с доктор Денева имахме едно проучване, което даже показа, че депресията е може би най-главният предвестник на следващата миастенна криза. Не толкова неточната терапия с симптоматичните лекарства, колкото това, че ние позволяваме на психическите проблеми да се задълбочават без да взимаме някакви мерки. Не е лесно да се вземат и мерки. Психиатричните заболявания са най-честата коморбидност при неврологичните болести и всички тези промени в настроението, умора, задух. Най-вече при миастения има и социално дистанциране по една или друга причина. Дали защото пациентите искат да се пазят, дали защото все пак ограничената физическа активност малко ги връща назад, повече към къщи, повече с едни планирани действия. Но така или иначе те са прояви както при миастения гравис, така и при първичните психиатрични заболявания. Някакси много хора, дори в началото, когато се поставя диагнозата миастения гравис, се лутат между психиатрите и невролозите, защото са много неспецифични оплакванията и много са подобни в първите дни. Установяването на етиологията на психичните симптоми е от съществено значение за определянето на подходящото лечение, а също така и за предотвратяване на следващи влошавания на миастения гравис. Следващия. Колко е честа депресията? Имам чувството, че всеки втори страда от депресия, защото кой си признава, кой не си признава, кой го наричаме хиподепресивен, но така това, което се случи с нас, с COVID, с нарастващата тежка военно-кризисна обстановка, мисля, че по-скоро сме към 17% в общата популация, но ако погледнете миастениците, те са над 50% пациентите, които имат оплаквания, които да отговарят на критериите за поставяне на диагноза депресия. Така че със сигурност 1/3 могат да се определят като болни, а над 50% с оплаквания. Като тук продължителността на заболяването и тежестта на съпътстващите общи оплаквания или дихателни оплаквания, проблема, страха от дихателната недостатъчност най-вече, те са свързани с доста повишени нива на депресия. На следващия. Това, което тук виждате, то може би не се вижда съвсем добре, не сме го измислили добре шрифта, но така или иначе не виждате източниците.
Но доктор Гърбатилова, която след малко ще ви говори за миастения гравис и бременност, ще се заеме да описва тези немоторни оплаквания, казваме ги ние, при миастения гравис, защото едно е мускулната слабост, а друго е промяната в настроението, друго е повишената тревожност, друго е синдрома на хроничната умора, което не е мускулна слабост. И в каква степен тази голяма група на коморбидностите играе роля за тежестта на миастения гравис. Дали тя е по-важна или по-малко важна от моторните, които ние това заболяване го имаме като изцяло периферно, но доста има спорове дали всъщност то не засяга и централната нервна система, защото може би всеки един от вас знае за себе си колко много мисли има в главата си, които не бихме ги определили като съвсем общоприети, нормални, да кажа. За депресията бих казала, че е много характерна за миастения гравис. Тревожност също, с панически понякога. Депресивните симптоми трябва да се разграничават от оплакванията, свързани с основното заболяване. Това също не е лесно. Лицевата слабост понякога имитира така намръщено или отпуснато лице, безучастно лице. Така че можем да сбъркаме и в едната, и в другата посока. Тоест един пациент с миастения без депресия да го помислим за депресивен и един пациент, който е чисто депресивен, нали, да не можем да го оцениме, когато е миастеник, за съжаление. Характерната флуктуация на миастенната симптоматика също може да подведе клиницистите в посока на психиатричен произход на оплакванията понякога и горе-долу, кажа 10-20% от пациентите в рамките на първите няколко месеца от поставяне на диагнозата са считани за психиатрични пациенти. Това е не само, тук няма много автори отдолу сложени, но тези факти, които са написани, не са изсмукани от пръстите ни, те са от литературата, така че всъщност наистина се прави тази грешка. Увеличен е риска от объркване на диагнозата в началото на заболяването. Следващия. Това са 5 лица на депресията. Ако ги погледнем, ще кажете, че са 5 лица на миастения гравис, защото стреса в миастенията се превръща в дистрес. Има нарушено функциониране на организма, има един отказ понякога човек да се бори, едно затруднение човек да се бори. Има, разбира се, едно доста голямо дистанциране, както при депресивни пациенти, така и при пациенти с миастения гравис. Независимо дали това е определено от болестта или от загуба на работа или от много други проблеми, които вие ги знаете по-добре от мен. И също тогава човек започва малко повече, по-малко да обръща внимание на собствената си личност. Забавеното разпознаване на депресивните симптоми при пациенти с миастения гравис може да повлияе хода на заболяването. И обратно, ако успешно прилагаме психотерапия, може да доведе това до подобряване на миастенната симптоматика. Аз казвам, че в нашата страна е много сложно да се прави психотерапия. И българина всеки е сам за себе си. Всеки е министър-председател и всеки знае по-добре как се играе футбол и как се лекува миастения гравис. Така че всъщност бих казала, че групова терапия, аз не съм наблюдавала това явление и ние и в психиатрията и в неврологията сме много изоставащи. Нали? Не можем това да го приложим. Непредсказуема е природата на болестта, възникналите социални ограничения, неблагоприятните ефекти на хроничното лечение с кортикостероиди и това някак си утежнява психичното състояние на болните с миастения. Тоест те имат своите причини да не се чувстват така добре, както хората от останалата част на популацията. Следващия. Един прескочихме, но това няма значение. От водещи световни проучвания, едно от което е на доктор Денева, е установено, че има връзка че има връзка между наличието на депресия и възникването на миастенна криза и това е факт, защото все се чудим кое предизвиква миастенната криза. А пък професор Стамена обичаше да казва, че е много важно човек да си харесва болестта. Цитираме само
това отношение, защото е наистина така. Когато човек е хипертоник, той не задава въпроса колко години ще пие за напред лекарствата си за хипертония, просто безропотно си ги пие, ходи на кардиолог, покачват му дозата, пие 2, 3, 4, 5 хапчета. Когато човек обаче е с миастения гравис, някак си има чувство, че е белязан, нали? И че това не е хубаво. Това са болести. Всеки има своите заболявания. Аз, например, пия едно лекарство за депресия, може да не личи, обаче смятам, че то много ми помогна през годините и затова никога не лишавам своите пациенти с миастения гравис, когато те са в такъв момент от подпомагане с такова лечение, защото смятам, че е важно и когато ние всички сме хора еднакви и когато има някакво оплакване е важно да се помогне да излезеш от порочния кръг, отколкото да продължаваш в него. Тежестта на заболяването, разбира се, е много важно, защото едни хора имат по-леки форми, едни хора имат различни антитяло обусловени форми, младите хора по-трудно понасят мисълта, че имат болест хронична. Възрастните хора пък имат допълнително други заболявания и това също ги влошава доста много. Така че колкото по-тежка е болестта, толкова по-тежки са депресивните симптоми. Това няма съмнение, нали? Така е. Но човек трябва да намира в себе си мотивация да продължава. Нали? Такъв е нашия, да се казват, от Бога предопределен път. Значение има доста на оралните кортикостероиди, защото за съжаление, ние нямаме много възможности да правим имуномодулация и кортикостероидите са както ефективни, така и много с негативни ефекти. Това, което ние не правим, е да обясняваме на пациентите си какви са тези негативни действия. Мисля, че ако човек е запознат, той ги очаква тези неща, но също така той по съвсем друг начин ги възприема, когато ги знае. Тъй, че тук е нашата грешка, че ние не обясняваме достатъчно добре болестта и не обясняваме достатъчно добре ефектите и негативните ефекти от лекарствата. Също така ефектите от имуномодулиращата терапия не настъпват бързо и тук човек иска веднага да стане. Този месец, следващия месец, след 2 месеца при миастения понякога има нужда от доста повече време. Така че бих казала, че ако ние вложим малко повече от себе си да обясняваме тези неща на пациентите, въпреки че интернет отговаря за всичко и БГ Мама, нали, те са две. Интернет като интернет и БГ Мама, нали, вече ако нещо по-сложно искаш да попиташ, също е там. Така че би трябвало, нали, ние да сме тези, които поднасят тази информация, а не други източници. Ние сме длъжници, бих казала, и като борба за лечението, това, което сега вашата фондация започва с нови сили и радостно е, че е така. И ние ще подпомогнем колкото и ние можем. Надявам се, виждам и интерес от фармацевтичната индустрия, което също ще ни бъде от полза, за добро или за зло. Нямайте вяра в панацеята, но все пак това е, нали, някаква прогресивна стъпка, някаква малка надежда за бъдещето. Така че да можем ние не само с депресията и тревожността да се борим, а да се борим и с основните симптоми на миастения гравис. Тревожността се наблюдава също при около половината от миастениците. Има защо. Нивата на тревожност са свързани с очакванията, че болестта може да се влоши във всеки един момент, особено в началото, когато човек е по-малко информиран, особено във връзка сега с тази COVID ситуация, докато разберем, че все пак това е една пандемия, която е като всички други, но ние не сме преживявали такава. Но ако отворим историята, ще видим, че преди 100 години е имало същата, така че бихме могли да се успокоим от това, но беше създаден един ужасен хаос и лично моето мнение е, че миастениците се справиха чудесно с тая пандемия. Може би заради това, че вече имат едно автоимунно заболяване, но всички от тях, които поне през нас минаха, се справиха по-добре от тези, които нямаха миастения гравис. Да.
Да, особено тези, които бяха на имуносупресивна терапия. Така че аз лично не знам някой миястеник, който да е пострадал от COVID, докато много други хора пострадаха. Има и положителни неща. Тъй, че не искам повече да ви досаждам. Имате книжките за миастения гравис и там има много лекарства, които помагат за депресия и тревожност и които са разрешени при миастения гравис. Разбира се, конкретно всеки лекар би могъл да даде акъл на своя пациент дали да приема или да не приема някой от тези медикаменти. Тези, които се лекуват при нас, знаят, че ние не се притесняваме да ги даваме тези лекарства. За съжаление, има и някои по-лоши примери. И сега напоследък имахме един пациент, за който аз специално искам да ви кажа, защото той е с муск форма и тя е малко по-различна, малко по-рядка и също така по-неспецифична. Неговата диагноза беше поставена през 1997 година от професор Шотеков, тогава, когато не са се изследвали антитела, а само с други методи, електрофизиологично е поставена диагнозата. След което той дълго време е имал някакви неспецифични, обикновено в очите очедвигателни симптоми, такава лека слабост при преглъщане, но тя е била или малко изразена. През цялото време той е пил някакви ниски дози, разбира се, при тази форма по-ниски дози с калимин. Минал е дълъг период, имал е 7-8 години, през които нищо не е пил. И сега попадна при нас преди 2 години. Ние също започнахме да се чудим какъв е този пациент, толкова години, от 1997 година, пък няма никакви оплаквания, да не би да няма миастения гравис. Електромиографското изследване не показва нищо. Това, което правиме като рентген, като скенер, също никакви отклонения. Той има неспецифични оплаквания, наистина. От време на време 74 годишен човек има двойно виждане, такъв наистина един леко депресивен, леко тревожен. Ние го пратихме да се изследва отново антитела, или той въобще не ги беше изследвал, и го загубихме. Той изчезна от картината. Появиха се в групата ни, защото и ние имаме лекарска група, която си обменя опит, едни резултати, че муск антителата са, да речеме, 5 и 8, т.е. повишени, разбира се. И той попадна преди 2 месеца отново при нас. Защо попадна при нас? Защото вече всички решили, че няма такъв човек, който от 20 години да няма никакви сериозни оплаквания, само такива дребнички неща, на електромиографията да няма нищо, на скенера да няма нищо. Това листче с антителата се загубило някъде. Тоест има го само в нашата група такова снимано. И той попада, защото е възрастен човек вече, има белодробни болести, има бронхиектазии, кашля, пневмония хванал, естествено се уморил вече от това да се чуди има ли миастения, няма ли миастения, попада в една болница, в гръдното отделение, започват да го лекуват, минавам от пневмонията, минава и невролог да го види. И той вече гледа, 97 година сложена диагнозата, до сега нищо му, деца вика, почти нищо му няма и пише с едри букви: пациентът няма миастения гравис. Нека се върне там, където му е поставена тази диагноза. А той не може да се върне вече там, където му е поставена, защото това в Александровска вече професор Шотеков го няма. И той, междувременно децата му казват: ти, това е някакъв психически проблем. Отиват при психиатър. Психиатъра вижда, пациентът няма миастения гравис и започват. Клоназепам, не знам какво си, 3-то, 4-то, 5-то. Но той издържа. Човек е много, как да кажа, дуракоустойчив, лекароустойчив. Издържа го цялото това нещо и накрая вече започва да не може да гълта от бензодиазепините, нали? Това е нормално, бих казал. Те са абсолютно противопоказани. И идва с тая пациента, няма миастения гравис, докато намерим листчето с муск антителата и вече го върнахме обратно с написано: пациентът има миастения гравис. Моля, не му давайте бензодиазепини. Така че бензодиазепини не, но иначе има много разрешени медикаменти за депресивните симптоми и за
тревожните симптоми, дори и от тази група някои са разрешени. И когато ги има тези оплаквания, те трябва да се лекуват, защото един пациент с миастения гравис не може да си позволи панически пристъп. Разбирате ли? Той не може да хипервентилира толкова дълго време, защото ще се влоши. Той не може да бъде толкова напрегнат и тревожен, защото това ще му влоши основното заболяване. И това е много, бих казал, много важно от клинична гледна точка. И с този случай за пациентът няма миастения гравис, ви казвам, че ви благодаря. Ако имате някакви въпроси, ще ви отговоря. Благодарим на доцент Миланова. Вие знаете всички нашите лекари колко са натоварени в ежедневието си. Всички те работят интензивно в медицината. И аз съм изключително благодарна на всички, че в времето за отдих и за техните семейства те са тук с нас. Някакви въпроси по отношение на депресията. Тук няма депресивни хора, предполагам. Под лекарско наблюдение обаче. Под лекарско... съм под лекарско. Имате ли въпроси към доцент Миланова относно това, което каза за депресиите и защо, или паническите разстройства, защо трябва да се лекуват, връзката с вашето заболяване? Ако имате, ако нямате, да благодарим на доцент Миланова. Благодаря ви, доцент Миланова.